Дайте те, виж го, брат, и от хора. Майко. Дай му. Алелуя, бейби. Алелуя, бейби. Алелуя, бейби. Здравейте, дами и господа. Ти волта да взема. Сега ще направим, ще ядем и бебешка храна. Тук е Юджа с мене. Най-големият фен. Значи отвори. Най-големият му пенцо. Значи, давай! Айде, дайте те, виж го, брат, и от хора. Майко. Дайте, брат. Елате насам, елате поне така ни дайте цапа. Давай! Дай бе, давай. Давай, Айхан. I'm in love with the coco. Майко, аз ще повърна от тяхното Също, брат. Брат, костатка е. Коста, Айхан. Абе, стига сте, бе, брат. Това валда, брат, виж. Коста, южда. Абе, стига. Раз, два. Три. Виж, този брат е най-лудият човек, аз дето познавам, брат. Кой е? Той с ние, нека се го готово е. Да треба. Кареда. Коста е, брат. Ехе. Сега останахме ли? Па! Дъжд заваля. Олес там са крия. Оде, майко. И добре, брат. Повърнаха Аз ми май два пъти. повърнах. Два пъти повърнаха. Чак си повърнах. Абе, лати да види. Стига, брат. Абе, лати. Това нови газно е. Стига. Абе, лати да види. Ей, виж къде. Какво да Това е ти виждам ган. повръщане? Повърната. Да ти виждам повръщане? Оле, ле. Повърна ли? Да, бе. Ани къде? Ти виж колко повърна. Бебешка. Замери са. Брат, айде да се махай. Здравейте. Айде. Отново. Челенджа е спеше. Махай! Те къде бягате, Ани къде бяга ти? Дай му. Алелуя, бейби. Алелуя, бейби. Алелуя,